Най-малкото, което един обслужен двигател може да ви остави на магистралата и да струва 1000 левове в последствие. Във връзка с летните пътувания, мисля, че е време всички коли да бъдат прегледани, за да не правим задръствания по магистралите и да може да пътуваме спокойно. Важно е да прегледаме обстойно коловата част, за да сме сигурни, че нищо няма да ни остави на пътя, особено пък за колите с въздушно окачване. Не искаме в Гърция да легнем по корем. Гумите. Много хора ги пренебрегват, е изключително важна тема. Една 10 годишна гума, много отдавна излезнала от експлоатация. Много е лесно да гръмнем гума на магистралата, там натоварванията са много сериозни, тъй че, моля ви се, карайте се хубави гуми. Спирачките също са много важни, едно спиране от 140 до 0 може да е фатално. Затова е много важно да бъде прегледана, като хората и да е в добро състояние, както дисковете и накладките, така и спирачната течност. И не на последно място, нива на течностите, състояние на маслата и съответно на антифриза. Знам, че сте ги чували тези неща хиляди пъти и ще продължавате да ги чувате тепърва, но наистина е много важно да се обръща внимание на тези неща. Най-малкото, което един обслужен двигател може да ви остави на магистралата и да струва 1000 левове в последствие. Левове. Евро. Ние от Евротоп сервис сме на среща, можем да помогнем с тези неща. Прегледът струва 45 евро, отнема около час. Намираме се в логистичен парк Божурище. И напомням, цената на прегледа в последствие се приспада от ремонта на автомобила, ако се наложи такъв. Телефонът ми е долу в описанието. Аз съм Илян, управител на сервиза. Заповядайте, очакваме ви.